сутрин с политически разговори. Вчера, след повече от 36 часа мълчани, победителят на ВОТА в неделя ГЕРБ, който участва в коалиция с СДС, направи първи коментар за изборните си резултати. Предложи и преговори за правителство на останалите 6 партии, които влизат в 48 ия парламент. И ясни отговори обаче днес все още чакаме. Вчера те не дойдоха от нито една централа. За всичко това ще говорим сега с Екатерина Захарьева от ГЕРБ. Добро утро. Добро утро. Вие виждате ли възможност наистина за съставане, за съставяне на, на бъдещ кабинет и кой влиза в него, според вас? Със сигурност, при желание и при отговорност, най-вече, не само при желание, а, има възможност за да съставане на кабинет и не случайно а, отправихме а, това предложение. Аз си мисля, че хората много пъти Четири пъти през последната година и половина ясно показаха първо геополитическата си ориентация и второ, че а, очакват коалиция, очакват политиците да се разберат. И си мисля, че ако и този път а, парламентът не успее да се стави кабинет, въпреки очевадната възможност според нас, факта, че а, ясно. А, проевропейските и проенатовските партии са, са 67%. А ако сложим, както каза и нашия лидер и БСП, макар че там имат в различни моменти, са доста несигурни в ясната си а, подкрепа. Да не влизате в Аз говоря за да. вота на избирателя. Всъщност той не за първи път показва геополитическа си ориентация, но ни казва нещо не, не, от април месец миналата година. А, много ясно. Седнете. И работете в полза на държавата. Да, имате различия, а, да, а, понякога противопоставането ни е, ви е доста остро, но ние не харесваме това, аз мисля, че това каза български избирател. И това, което е най-голямата заплаха и която ние много пъти казахме в кампанията, а, в различни формати, а, е, че доверието в парламентарната република все повече и повече ще намалява. И без това доверието в българския парламент, за съжаление, от години не е особено високо. Uh, и това си има обяснение обаче. Ако българските граждани, сядайки пред а, телевизионния екран, а, виждат а, основно а, скандали, виждат на четвърти парламент а, ще бъде този да се стави кабинет или ако се стави кабинет, той да бъде изключително кратък, а, нормално е тяхното доверие в парламентаризма и парламентарната република да намалява и това е изключително опасно за всяка една от партиите, в съвете партиите, за всеки един от българските граждани. Дайте, по и тук а това я... призовахме. Да. Тук това призовахме. Не, това е много същество, съществ, да, това е да, по същество. Да поговорим... съществ, да Интерес, поговорим и по истината. конкретиката, защото хората очакват сега тези контактни групи и преговори да създадат нещо наистина. Дайте по, да, да поговорим за приоритетите. ви ги казахте евроатлантическата ориентация, Много финансите. Кой отговаря от партиите, които ще влязат в 48-ия парламент на тези критерии? Да почнем от ТПС. В интерес на истината ДПС е с явна а, ориентация а, евро и европейска и а, атлантическа. В предишния парламент ще припомня, всъщност а, няколко пъти опозицията в лицето на ГЕРБ. ние няколко пъти внесахме декларация. Всъщност ние внесахме декларацията за осъждане на войната в Украина. Управляващата коалиция, всичките партии мълчаха по този въпрос. Да, правиха някакви самостоятелни декларации колегите от Да, България, но де факто да внесат нещо в парламента и да се гласува с решение го направихме ние. И ако не беше опозицията в случая ГЕРП и ДПС, това решение нямаше, тази декларация, прияте с решение на парламента нямаше да бъде прията. В същия случай с Северна Македония, с френското предложение. Пак опозицията тогава показа ясна а, европейска ориентация. тук виждаме пресечната. Така точки. че по отношение на. А, вижте, много се злоупотребява. Как а, чуваме опорката? Ние чуваме опорката, обаче ние сме отговорни. И ние няма как да кажем, че ДПС не са Евроатлантическа партия, защото са такава. Колкото и а, нали, да, да си мис... някой от вашите зрители да се мисли, че влизам каква е опорката? Свалиха ни а, опозицията нормално а, герб ДПС и възраждане сега да си направят кабинет. А, с възраждане, не мисля, че и те, и ние има какво да говорим по отношение на геополитика. Абсолютно диаметрално противоположни са идеологи. Но по отношение на и... здравеопазване Вижте... имате пресечни точки. Разбира се, може би и по други неща, може би и по околна среда, може би в образование няма, трябва да се седне и да се говори. Но така или иначе, когато става за кабинет, който трябва да бъде с ясно а, геополитическа ориентация европейска а, и натовска, аз не виждам лично и ние не ме възражна в този кабинет, но по отношение на други политики, защо не? С продължаваме промяната, как ще се разберете, защото там има едно име Бойко Рашков, което а, вие зачеркнате вчера и, лидера. Не, ами не, да, българските гласоподаватели по-скоро го зачеркнаха, не само ние. Как ще се разберете Виждате, тогава? резултата. Как ще виждате в резултата, във, резултата ви? в Перник, където той беше водач. Над два пъти е по-висок резултата на ГЕРБ там. Там беше Бойко Рашков. Ако българския граждан го припознаваше като човека, който е флагмана на борба с корупция, ще ще да бъде обратен резултатът. Той е много категоричен. Той не е 1-2% или 5 или 6. От... Той е два пъти по-висок. Продължаваме промяната, обаче казаха още в първите дни след изборите, че а, трябва да се почисти Герпи, и чак тогава може да се мисли за, за а, аз, нещо повече. Аз, ако трябва да съм честна, приемам това мълчание от а, вчера. Като позитивен сигнал. Защото в изборната нощ много от лидерите излязаха и говориха според мен, без да се замислят за бъдещето наистина, и най-вече за доброто на българския народ. Така че това, че мълчат в момент, аз по-скоро го приемам позитивно. Но аз няма мълчани всички... страна на, на демократична България, по-конкретно са председателя Танаса Танасов. Той Не знам, казва, дали това. е официална да позиция на коалицията. Да, но това е една от малкото реакции а, след а, вчерашния ви брифинг. А, нека да цитираме а, господин Танасов Борисов, искаше възта, сега няма право да търси подкрепа от тези, които свали от власт. Нали бяха аматьори, на ход са професионалистите от ГРП, ДПС и Възраждане. Стефан Янев е готов на всичко, очакваме решението на най опитния. Тук сега той Това е спозда... Абсолютно, абсолютно бяга на отговорност. Вижте, те много добре знаят, защото бяха в управление, какво стояние оставиха най-вече финансите на държавата. И пазарите през тези месеци няколко пъти ни го показват, за съжаление. И тогава, когато една държава е година и половина в политическа Криза, нормално е кредиторите да се възползват от тази ситуация. Нека си го кажем в прав текст. Факт е, че двете емисии, които служебният кабинет така, опита да, да направи за, за дълга, са с много висока лихва, а дори вътрешния пазар и те изобщо не успяха да наберат емисията от 200 милиона, успяха да наберат само 100. Което означава най-вероятно, че останалите 100 са били с твърде висока лихва. Вие ви са а, така, в момента че сте критични е... към това управление, не, обаче как ще излезете? Добре, как ще управлявате заедно Това, че това, сме критични един към друг, не означава, че не може да се обединиме по важните за българските граждани приоритети. Знаете ли кое беше най-често, което чувахме в кампанията? И не само а, с по-широк кръг избиратели. Говоря включително а, и от избирателите, а, които гласуват за ГЕРБ и които са верни през всичките години. Трябва да седнете и да говорите и да направите кабинет. Аз съм убедена, че същото са чували и тези политици, които вчера избързаха и написаха някакъв поза за социалните мрежи. Само, че живота не е в социалните мрежи. Не е там. Животът да отидат при хората и да чуят какво очакват от нас? Защото ние го чувахме не само през този един месец, ние го чувахме през цялото време на тази година и половина. Как е не може разберете? Как може да, да е възможността да оставите без е Как може да ни е оставите без дърва? Как може да е възможността да се да си кой е възможността е възможността да се да възможността е възможността е възможността е възможността е възможността е възможността е Кои могат да бъдат министрите? Това Чутна, е много че, рано да се говори. Ние а, под... предлагам... че Лидера на Герб казва, че може да отстъпи назад. Та на много пъти го е казвал, само че никой не го, не го слушаше. Само че, а, извинявайте, но абсурдните изисквания на месата в ръководството на нашата партия, извинявайте много, но това не е абсурдно. Така не работи демокрацията. Така не работи демокрацията. И те трябва да го разберат. Както ние не се месим на техните избиратели, на техните начини на взимане на решения и механизми в партиите, кой да бъде техния лидер, така, моля ги, не се месете и, и вие на нас. Възможно ли някои от тези, а, така, които ще водят това е нашия лидер, преговорите, избран, тези, ще бъдат модератори? Съвсем скоро. А, много пъти е казвал, че наскочи егото си, че няма намерение да бъде премьер. Вчера пак им го каза. Но да ни поставят условия за пенсиониране по положение, че четири избори показва категорични резултати, извинявате на абсурдно. Въпреки цялата кампания срещу нас. А, рано да се говори за премьер. Вчера нашия лидер много ясно очерта как ние си представяме да протечат тези разговори. Наистина емоцията се Емоциите от всички страни, включително и от нас, нека да, а, така, да не се лъжим и е не случайно, изчакахме така цик да обяви резултата, въпреки че още официално не. Изчакахме малко да се намалят емоциите от изборния ден. Знаете, те са високи винаги, а, да не говоря в тази ситуация. А, и тогава направихме своето предложение. Нека да бъдат модератори, нека да бъдат уважавани хора. И аз участвам в тези. Защото това, има, това, вижте, това става въпрос за втория етап. Това, което е идеята на нашата партия, е първо наистина да се определят, така да се каже, модератори, може би не е точното дума, но хора, които да направят първите контакти, да определим ясните приоритети, ясна евроатлантическа ориентация, еврозоната, от която съжаление се отдалечихме. А това е много важно. Ако ние вървяхме по плана, който имахме ние, сега нямаше да имаме проблеми с взимането на, на кредит за държавата, ясната оценка на войната в Украина, Шенген. Справяне с кризата, да сеновата диверсификация в енергетиката и изкъсването ли, на, на енергийната зависимост. Ли, финансовата стабилност. За, за пример не казвате в момента Не, не казваме рано. Е, това трябва но, да се разберат. От коя спрям. партия може да бъде той? От Герпли ще бъде? От друга формация По, ли? По мое мнение, Редно е най-голямата партия да излъчи премьер. Но дори това условие, ако забелязахте да вчера, нашия лидер не постави. Дори това условие не постави. Айде да спреме с предварителните условия и на много-много червени линии. Той ги каза вчера нашите червени линии. Геополитическа ориентация на държавата, еврозоната, започване на спешна работа по преодоляване на кризата в енергетиката, на ценовата криза, защото вижте какво е случва с инфлацията. Това очакват хората у нас. Преминаване през тази тежка наистина зима, която се очертава. Вие може Дори да това условие той не постави. В такъв кабинет. Изобщо не говориме за имена. Изобщо не говориме за имена, не поставяме тези условия. Много е голям. Разбира се, че имената са важни. Аз не съм от тези, които казват, ми няма значение кой е министър. Да, личностите са важни, но те не трябва да се поставят на първо място. Както продължаваме, промяната, направиха грешките, между другото, извиваха ръцете и на своите коалиционни партньори. Това го знам със сигурност. Ако Бой Корашков не бъде избран от вас за шеф на нови орган, който създаваме, значи, вие не искате да се борите с това. Това е абсолютно погрешен подход. Застигнало да там, че да се направи един закон специално за човека. Не, не е така. Така не работи демокрацията. Най-важното е да видим дали по тези предложения може да постигнем съгласие след което вече да се включат политическите екипи, на, за да се разпише ясна програма, ясен механизъм за взимане на решение. Защото едно безпринципно на, правителство, набързо скълпено, без ясни механизми, без ясна програма, се видя какво случи в предишния парламент. Те нямаха де факто програма на правителството, нямаха механизъм за взимане на решение. Има една теза на политолозите, че всъщност а, а, тази оферта на ГЕРП е и вид прехвърляне на отговорността към останалите в тази кризисна ситуация. прехвърляне на отговорност? имаше 67 народни представители. Или нямаме 100. Напротив, ние носим своята отговорност и точно за това излязахме с тази оферта. Много по-лесно, но много по-безотговорно, ще да бъде да излезем вчера да кажем, и вие не искате, вие не искате, ми тогава, като е, не искате да говорите с нас, е, ще ходим пак на избори. Това е най-лесното, но най безотговорното решение. И тези, които наистина са причината, да не се опитаме поне, да се разбереме по ясни приоритети, тогава да започнем да говорим за премьер, министри и така нататък. Приоритети, механизъм за взимане на решение, програма на това правителство, да се внесе в парламент и да се гласува, те наистина вярвам, че ще понесат своята отговорност. Само, че ще понесеме всички ние, най-вече българските граждани, които все още нямат дърва и не знаят как ще се отопляват зимата. И те наистина нямат дърва. Докъде се докарахме? 21 век, хората по селата и не само по селата, и в малките градове се отопляват с дърва, да не знаят дали ще могат да отоплят домовете си так, за Как ще и проблема с цената на горивата? Нещо, което а, се поставя през не много последните месеци. Много пъти през последните месеци, това сигурно година ще стане, обясняваме как пред нас трябва да се направи това нещо. Десетки пъти сме обяснявали. И аз се радвам, е цената, че дори преди... Каква е цената според вас? Вие зареждате ли? Ами вижте, той вече падна. Аз последния път а, по време на промяната А95 заредих за 3,40-3,49, ако се не лъжа беше. А сега, а, последния ден на кампанията беше на 3 лева. И то на магистралата. Знам, че има и на безстанции в които е по-ефтин. А, така че по магистралите, очевидно, са малко по-скъпи. Така че то вече се случва, а, защото според нас служебния кабинет започва да се вглежда да там, където ние казахме, че може би има спекулация. А, те бяха големи ястри по, по отношение на газа, а, но, а, но истината е, че Руската Федерация а, получава най-голям приход от петрола всъщност. И какво се получава? Ние купуваме ефтин и по-низко качество петрол, само че българските граждани плащат цени като на скъпи качествен петрол, който ние не купуваме. България има изключение по отношение на руския петрол. Заговорихте и е... за Русия, заговорихте и за Украина. Каква трябва да е позицията на България в по отношение на членството на Украина в НАТО? Знаете каква е позицията това на е по президента? Говорихме това с е по-скоро. Вижте, това. това е много по, много по Важен беше политическата подкрепа. Защото, вижте, в тази война а, истината е, че не става въпрос само за чисто военно така, кой е с по-силна армия. То се видя между другото мита за руската армия. Девет пъти по-голяма, с девет пъти по-голям бюджет. Вижте какво се случва в Украина. А, и знаете ли защо? Защото моралната подкрепа, мотивацията беше много повече на страната на Украина. Uh, и всъщност по-скоро това беше политически знак. Разбира се, че Украина не е готова веднага да стане съюзник и член на НАТО. Също беше с Европейския съюз, тогава, когато България даде подкрепата, uh, мисля, че беше грешка, че българския президент не се присъедини към, uh, към тази декларация. Това беше кратко... политическа подкрепа, политически знак. В... Внесете малко конкретика, кога точно започват тези срещи. Работа на, кон... на контактните групи. Има ли някакви дати, вече оговорки с някоя партия? Доколкото знам, не. Надявам се партиите да откликнат. Не мисля, че не знам как ще откажат да се срещнат. Поне да се срещнат с Сулмон Паси и с Росен Плевнелив. Хората, които са определени, са приели а, а, вчера а, да бъдат а, така нашите а, представители а, и да се опита да намерят общите точки, още да точки по тези неща, които избори нашия лидер вчера. Надявам се, нисно да откликнете да и да посочите по един такъв представител. А, и се надявам другата седмица най-късно да започнат тези разговори тогава, когато бъде свикан парламента. Благодаря ви за този разговор.